Поздрава идва от Вени Кеша и жена му Евелина, за дъщерите си Камелия и Даниела, боксиорката от град Лом. Много специален поздрав пристига за двете сестри, за Камелия и Даниела, за шампионките, те са си родени с късмет и ще вървят все напред. Касиерките, нека хората да си говорят и душманите да си спорят. За Ками и Дани много им върви, номер едно са. Няма втори като двете сестрички. Ками е Дани, боксиорката, студио Дани, Ленге Гилябел. Андолом си номер едно, спрете да им завиждате, да ги копирате, да ги имитирате. До кога? До кога ще е така? Душманите ни завиждат, да говорят лоши думи на двете сестри. Ками, тай, Дани, Яша! Яша Дани, Яша Ками, номер едно, Тароваролом. Черните перли за боксиорките. Айде, Яша, чек, дай. Нека хората да си говорят, нека те за Ками и Дани да си спорят, че те винаги са номер едно. Двете сестри, шампионките, имат си пари, коли и къщи. Всичко винаги им върви само на пари и евраци. Господ е с тях, щом Той е с тях. Кой ще е срещу двете сестри? Нямате никакъв шанс.